Премиерът отново потвърди информацията, че двамата ни отвлечени сънародници са добре и подчерта, че въпросът все пак е политически. Тук имаме разговор, имаме посредничество там, където е разумно, но разбира се, трябва да се внимаваш, защото това са и дипломатически усилия, така че трябва да се действа много внимателно. Затова и към външно министерство, за да е сигурно, че не се правят грешни стъпки. Относно призива на военният министър Тодор Тагарев пред Атлантическия съвет Съединените щати за преглед на онлайн и традиционните медии за руска пропаганда, както и ревизия на учебниците по история, премиерът посочи. Темата за дезинформацията в медиите и в социалните мрежи. Всички знаем, че има такава дезинформация. Няма универсален механизъм как да се борим с нея, така че всички държави, включително и България, трябва да положат усилия. И усилия от този тип са, примерно, рубриките «Факт чекс», нали? Поне да знаем, че като се казва нещо, то е истина. На журналистически въпрос дали съюзниците ни от НАТО изискват нещо ново от нас, в контекста на войната в Украйна, Денков заяви. Не сме обсъждали нови искания. Това, което ние искаме, е да укрепим нашите отбранителни сили. Така че посещението на министър Тагарев там е свързано и с това. Ние какво искаме от Съединените щати? И самолетите, и страйкарите, и участието в командването, и изграждане на източния фланг, което означава заедно с другите държави. Това са наши български интереси, които той отстоява там. Премиерът коментира и темата за новият кабинет на предстоящата ротация, който ще бъде обсъден с Мария Габриел и те двамата ще решат как да изглежда, след което ще го представят пред Народното събрание.